на мястото на младия и много перспективен полузащитник в състава на Левски, за да даде Патрик Габриел Галчев. Андриан Краев вече в наказателното поле. Дали няма да шутира Галчев? Ето го. И удара. Патрик Габриел Галчев. Андриан Краев вече в наказателното поле. Дали няма да шутира Галчев? Ето го. И удара. Идва момент, в който те са способни да допуснат много нелепа грешка. Сега пък атакуват опасно. Краев с шанс. 2-0 за Левски. Буквално секунди след като Локомотив София имаше възможност да изравни резултата, Андриан Краев нанася много, много сериозен удар по амбициите на домакините. Левски води с 2-0. Минутата е 70-та. Все по-тежък става терена. Няма как да не зачестят и грешките. Краев пробва да намери Уелтън все още.